Едно, готов! Здравейте, приятели! Днес ще играем пак с Ясин, само че с един нов приятел, който сега гледа едно мое видео. Приятел, който се казва Вени. Говорим с него по Viber, но с Ясин вече по Discord. Ще говорим по Discord, защото на миналото видео, когато говорих аз с Ясин на Viber, много бъгваше. И при такава причина реших всички на Discord да сме, за да не бъгва. И ето сега въобще не бъгва. Освен, че Вени още е в Viber, но като виждам няма да може да играем с него. Нищо. Днес ще пускам новия режим 5 в 5. И ще играем в Майнкрафт. Не в Майнкрафт, а в Готов съм. в Райвъл ще играем и... Да. А Вени? Мисля да снимам видео. Вени, бъгна се Вайбъра, Ясина. Бъгна се и пак затвори. Затова няма смисъл. И да не звънне точно по средата на битката. Това няма да ми хареса. Добре. Кое място искаш? Айде бе, арена. Това. Арена. Да! Ръцете ни хечват. Не. Тук ще ме разкъртат, бе. Аз съм толкова лево. Аз съм 47-ли. Сетих се. Защо имаш два човека да се бият срещу мен, бе? Не е често. Кое? Не, Защо ти... Защо играеш? Защо ние да се бием? Защото това е направо от всеки отбор един. Аз на сметата играя и аз. Вени, точно посреди. Не знам, ти играеш 145 лева. Дойдам си да ме убиеш. Да, точно в снайпер. Ти в Майнкрафт ли играеш? Не, бе. Играя в Roblox. Добре да е. Спам. Аз не знаех просто с това. Не мога да си купя все пак RPG, макар че спамърство, не знам, според мен е добро оръжие. Добре, победиха ме. Скибеди, не знам с какво. Казва се Скибеди Тоилет. Скибеди Тоилет. Вие в Райфъл си играете. Да, в Райфъл. Може би искал да каже Скибеди Тоилет. Скибеди... Това искал да каже. Снайпер това. Аз ще ви чакам. Защо почти всички хора са с ауто, защото са от телефона, не мога да разбера. Да знаете, че искам да ги спукам с RPG-то. RPG, не API. Почвам аз. Не API, RPG. RPG. Миналото също. Сега говоря на зрители. Ако искате, ще може да ви покажем нашите имена и да станем приятели с вас. Бихме 120. Ти ли се биеш? Да, разбира се. Точно? Бяхме на плюс 120. Да? Искам да те питам нещо.
ти защо имаш само 2 видеоклипа? Така, защото нали се... Сега започвам те първа да снимам. Защото ти преди имаш повече. Знаем, ама старите ми ги изтрих, защото са ненужни. А къде е Имаш ли врага? някакви лайкове? Къде е врага? Оп. Къде е врага? Защо никой не е срещу теб? Не знам. Аз така мога безконечно да си купя. Не, сериозно, къде е? Какво? Да, къде е? Опа, има снайпер на Майнкрафт. Не, Има на Майнкрафт му са снайпер. не е вярно. Вярно е. Въобще не Ти виж. влизам в Майнкрафт. Не играем с 235 лева. Кой е? 350. 235 лева. Майко. Бе, какво прави сега? Това е аптека. А къде са? Пак къде са намирали? Няма никой. Той е прелесно. Колко рунда ви остават? О, Трябва още един май. Ясене, аз стоя за секунда мога да го убия. За една-две минути мога да го убия. А ти още не Окей. можеш да го унищожиш. Ти сериозно? окей. Аз бих първия път 120. Вие в Дискорд ли говорите? Да, разбира се, в Дискорд не бъгва. Аз съм следващия. Супер! Значи, така Ама, ще къде? говорим ти в Дискорд с някой, а пък ти с мене във Viber и така ще можем хем да не ми реконектваме, защото сме много в разговора и да не се изслушваме, а и хем на теб не ти бъгва, нали? Не, че ми бъгва, но на теб ти бъгва. Ти що казваш, че не бъгва в Дискорд? Защото Значи си го не бъгвало в Viber. във че да Viber казваш е това. бъгвало. Уоу! О, той е с такова. Как се казваш? Също не се очудвайте защо ми е така направено да ми е, как да кажа, оптиката ли? Да, така ми хареса. О, може двойно повече в това. И на мен те ръце са ви така силни. Само бяга. Ашка. О, не, няма, не, умръзна ми. Ела тук. Ашик.
Аз ли бе? Аз съм следващ. Сега кой си бе? А. Ще бъгват оръжието. Да, наистина. Виждате ли, зрители, нещо такова, че бъга се едно в едно са се слали две оръжия? Това вече не, ама другите да. Пак ли го няма тоя? За какво се замрази? Всички се чудят защо не се спаунва онзи, който трябва да се спауне. Чалки. Чакай си такова, това. Аз взема май ключ ли това? Вот това е. Желателно и да арбалет да си взема, може би, или пък асолт райфъл. А колко ключа имаш? 16. Я ви, какво можеш да си купиш? Събираш ножката, колко струва? Не знам. Виж ли това 3 за какво е? Какво е? И как се купуват скилове? Откъде? Ама, откъде се купуват скилове? От никак. Къде? Къде да знам, бе? Аз искам. What the fuck? Тук ли? Приятели, хайде. Виждане до нови срещи. Ще приключваме видеото Видях. и ще го кажем в YouTube, а пък другото видео или утре, може и днес още едното направя. Зависи. Ако ми е свободно времето. Добре, хайде, довиждане до нови срещи.